Днеска е Разпети петък и аз бих искал да прочетеме какво казва Библията. Между другото, не знам дали знаете, но историята за Възкресение Христово се намира от цялата човешка история и групи книги само в Библията. Никъде другаде няма. Историята за Рождество Христово пак само там се намира. И ако ние се наричаме християни, няма друго място, откъдето да научим нещата. Така че ние имаме Библията, преведена е на нашия език, преведена е на съвременен език, за да можем да я четем свободно, за да можем да черпим, защото накрая се окажа, че това наистина е Божие Слово. Няма да ви карам да ставате, обикновено ставаме в уважение към Божието Слово, но понеже текстът е дълъг, който ще прочита, може да останете. Просто ще ви помоля да обърнете внимание върху това, което чувате или ако може да четете. Това е от Евангелието на Лука. Ще прочетеме от 22 глава, от 61 стих до края на, почти края на 23 глава. Там е описана тази част. Между другото, ако имате листовете, които са за Страстната седмица и ги следвате, най-вероятно вече сте прочели тези текстове от всичките 4 евангелията. Та историята ще ви бъде доста позната. Снощи, ако си спомните, беше последната вечеря на Исус с учениците си. И всъщност това беше последната пасха в историята на човечеството. Защото пасхата еврейската беше символична. Исус Христос е реалността. И в момента, в който дойде Исус, апостол Павел казва, Христос, нашата пасха, вече няма смисъл от пасхата. Същата нощ беше момента, когато Юда предаде Исус. Спомнете ли си как го предаде? С целувка. Ние днес имаме такава фраза Юдова целувка. Той има го и това нещо. Да виждаме, един от учениците предава Исус. Един друг направи нещо много по-тежко. Спомнете ли си? Казваше се Петър. Какво? Отрече се. Колко пъти се отрече? Три пъти. Не е само веднъж да кажеш, аз се обърках, не знаех какво говоря. Три пъти се отрече от него. А спомните ли си какво стана с останалите ученици? Разбягаха се. Та, нашия Спасител в момента, в този текст, който четеме, е абсолютно сам. Никой няма на негова страна, никой няма кой да го защити. И той е в ръцете на охраната на главния свещеник. 22 глава на Лука, 63 стих. А мъжете, които държаха Исус, се подиграваха с него и го биеха. Значи не е само бой, има и унижение. И като го закриваха, удряха го по лицето и го питаха, познай кой те удари. И много други хули изговориха против него. След като се разсъмна, събраха се старейшините на народа, главни свещеници и книжници, и го заведаха в своя Синедрион, това е управата на еврейския народ, и му казаха, ако ти си Христос, ако ти си Спасителят, нали? Ние в България чакаме един, който да оправи работата в страната. По това време те са чакали един и думата е била Христос, Месия, Спасител. Ако ти си Христос, кажи ни, а той отговори, ако ви кажа, няма да повярвате. И ако ви задам въпрос, няма да отговорите, но от сега нататък човешкият син ще седи отдясно на Божията слава. И те всички казаха, тогава ти Божият син ли си? А той му отвърна, вие право казвате, защото аз съм. И тук е важно да обърнем внимание, името на Бог в Стария Завет е Ехова. Ние всъщност не знаем как звучи, защото няма гласни. ИХВХ. И нормалното, което мислим е Ехова, но то означава аз съм, който съм. И в този момент, когато Исус казва аз съм, буквално той казва аз съм с божествена природа. И чуйте неговите думи как са тълкувани от те, които го обвиняват. А те като попитаха каква нужда имаме вече от свидетелство, защото ние сами чухме от устата му богохулство. Значи хората са разбрали, че Исус казва, че е с божествен произход. Продължаваме нататък с 23 глава, стих 1. Тогава цялото тяхно множество се вдигна и го заведе при Пилат. Евреите са били под окупация на римляните. Те не са можели да взимат решение относно смъртна присъда.
Смъртната присъда се издава само от римлянина. И отиват при Пилат, който е наместника на римския император. Вдигнаха и го заведаха при Пилат и започнаха да го обвиняват със следните думи. Установихме, че този развращава народа, забранява да се дава данък на Цезаря и казва за себе си, че е Христос, цар. А Пилат го попита, ти ли си юдейският цар? А Исус му отговори, ти право казваш. И Пилат каза на главните свещеници на народа, аз не намирам никаква вина от този човек. А те по-настойчиво казаха, той вълнува народа, понеже получава по цяла Юдея, като е почнал от Галилея и е станал и е стигнал до тук. А Пилат, като чу това, попита дали човекът е галилеянин и като значи от областта на Ирод, изпрати го до Ирод, който през тези дни беше в Йерусалим. А Ирод, като видя Исус, много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже беше слушал за него и се надяваше да види някое знамение от него. И му задаваше много въпроси, но той, Исус, не му отговори нищо. А главните свещеници и книжници стояха и яростно го обвиняваха, но Ирод с войниците си, като се отнесе към него с презрение, явно отново са го били и унижавали, облече го в великолепна дреха и го изпрати обратно при Пилат. В същия ден Ирод и Пилат се сприятелиха помежду си, защото преди това враждуваха един против друг. Обърнете внимание тук, мили приятели, какво се случва. Ирод е цар, който е поставен от римляните, защото евреите да се мислят, че има цар, но те са под робството на римляните. И Ирод и Пилат не се разбират, защото един е цар на евреите, другият е цар на той, който е окупирал евреите. Но когато дойдоха да се срещнат с Исус, двамата се сприятелиха, за да се настроят против Исус. Стих 13. Тогава Пилат свика главните свещеници, началниците, народа им каза, доведете ми този човек, който развръщава народа. Доведохте ми този човек, който развръщава народа, но ето аз го разпитвах пред вас и не намерих в него никаква вина относно това, за което го обвинявате. С две думи, лъжливи обвинения. Нито пък Ирод е намерил, защото го изпратил обратно до нас, така че той не е направил нищо, което заслужава смъртно наказание. Затова като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуска на всеки празник по един затворник. Но те всички изкрещяха в един глас, премахни този и не пусни Варава, който пък за някаква размирица станал в града и за убийство бе хвърлен в тъмница. А Пилат отново им говори с висок глас, защото желаеше да пусне Исус. Виждате ли каква драма се развива? Този, от който зависи да накаже Исус да го убие, иска да го пусне, защото не може да... Той вижда, че са лъжливи обвиненията. И вижда лъжата в това, че те искат да пусне един, който е убиец, а не да пусна той, който нищо не е направил. И вътрешно Пилат казва, той човек е праведен, аз не мога да го осъдя. Но те крещяха, разпни го, разпни го. А той трети път им каза, че какво зло е сторил той. Аз не намирам в него нищо, за което да заслужава смърт, защото като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха с силни гласове да бъде разпънат и техните гласове надделяха. И Пилат реши да изпълни искането им. Пусна онзи, когато поискаха, който беше хвърлен в тъмница за размирици и убийство, а Исус предаде на смърт според волята им. И когато го поведоха, хванаха някой си Симон, киренеец, който се връщаше от Нива и сложиха на него кръста, за да го носи след Исус. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха за него, а Исус се обърна към тях и каза, дъщи Иерусалимски, не дейте плака за мен, но плачете за себе си, за децата си, защото и да дни, когато ще кажат блаженни безплодните и утробите, които не са раждали и гърдите, които не са кърмили. Тогава ще почнат да казват на планините, паднете върху нас и на хълмовете покрийте ни, защото ако правят това с суровото дърво, какво ще правят с сухото? И с него караха и други двама, които бяха злодеи, за да ги убият. И когато стигнаха на мястото, наречено Лобно или Чело,
Там разпънаха Него и злодеите, един е отдясно, а другият отляво на Него. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. И като разделиха дрехите си, хвърлиха жребии за тях. И хората стояха и гледаха. Още началниците го ругаеха, като казваха: Други избавил, нека избави себе си, ако Той е Христос, Божият избранник. Също и войниците му се подиграваха, като се приближаваха и му поднасяха оцет и казваха: Ако си юдейският цар, избави себе си. А над него имаше надпис: Този е юдейският цар. И един от увисналите злодеи го хулеше, като казваше: Нали ти си Христос, избави себе си и нас. Другият в отговор го смъмра: Дори от Бога ли не се боиш ти, който си със същата присъда? А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. А Исус му отговори: Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. А беше вече около 6-я час и тъмнина покриваше цялата земя до 9-я, като слънцето потъмня и завесата на храма се раздра през средата. Иисус извика със силен глас и каза: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И като каза това, издъхна. Историята, предполагам, на много от нас е до болка позната. Обаче това, което искам да обърна внимание тази вечер е: замислили сме защо е всичкото това. Искам да ви върна малко в самото начало. Ама началото на началата. Библията ни казва: Бог създаде небето и земята. И спомнете как за 6 дена Той започна да твори светлина, вода, растения, животни. След всяко нещо, което правише, Бог казваше: добро е, добро е, добро е. И аз, когато за първи път в живота си четах началото на Библията, първата глава, първите стихове, си казвах: добро, ама за кой е добро? Защо Бог го прави? Бог няма нужда от тия работи. Ние знаем, Той е все силен. Той е все знаещ. Той е все можещ. Той е все присъстващ. Той е все и все. Той няма нужда от такива неща. Докато не стигнахме до 6-я ден, където създаде човека по свой образ и подобие. И тогава разбрах аз защо всичко, което е било станало предните 5 дена, е добро. Защото е било създадено за човека. И това е много важно да обърнем внимание. Замислили сте си някога защо Бог е създал растение, което не може да се яде, но пък изглежда приятно за очите? Защо създава растение, което пък има хубав мирис, ама не става за ядене? Ще кажеш, че Бог излива любовта си, прави нещо много добро за тебе и за мене. Нещо, което да ни радва очите. Нещо, което да ни радва сетивата. Дори понякога се чудя, що Бог е създал мъжката котка. Но тя мишки не лови. Тя само са гали. Но някой път имаме нужда да дойде при нас и да са погали. Или пък мъжкото куче. Същата работа. Защо? Защото Бог не обича. Защото Бог е направил това нещо. И този всесилен, всезнаещ, всеможещ, всеприсъстващ създава човека и го слага на едно специално място, което се нарича място на наслада. Казва се Едем. Едем е семитска дума, което означава наслада. Та Бог не хвърля човека някъде така, ами го слага на най-хубавото място и му казва: ето всички дървета. Представете ли си колко милиони видове дървета е имало? Му казва: от всичко яш, колкото искаш яш. Още няма грях. Яш, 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 наслаждавай се, яш. Обаче само от едно не да ядеш, това е дървото за познаване на доброто и злото. Може ли да познаете какво направи човека? Точно това единствено дърво от милионите, които има, то реши да яде от него. И между другото, обърнете внимание на иронията. Ако ядеш от дървото за познаване на доброто и злото, ще познаеш кое е добро и зло.
И какво означава това? Бог казва, или ще разчиташ на мене, всесилния, всеможещия, всевиждащия, всеприсъстващия, всезнаещия, да ти казвам кое е добро или лошо, или ти сам ще решиш да определиш кое е добро или лошо в живота ти. Има ли си такъв момент, когато прино събирате се с някой, който е във властта, имате нужда от неговата услуга, или пък с някой строител, майстор, който знае очевидно повече от вас? Има ли момент, в който ви казвате, ми ти какво ще кажеш? Кво е твоето мнение? Защото ти знаеш, че той много по-добре знае, има по-добри връзки, ако е във властта, има повече знания за законите и тия работи. Ние се осланяме на такъв човек да ни помага. Е, Бог поставя Адам и Ева пред тая дилема. Аз, всесилния, всезнаещия, всеможещия, всевиждащия, да определям кое е добро и зло за тебе или ти сам. И сега, като ни е обяснено това, предполагам, много си казват, ма кой ще е то глупак да каже аз сам да определям кое е добро и зло за мен? Обаче искам да ви кажа, че Адам и Ева избраха не Бог да им казва кое е добро и зло, а те сами да определят. Искам да ви знам един друг въпрос на вас. Колко хиляди години след Адам и Ева? Продължаваме ли да правим същия избор? Кой определя добро и зло за нас? Нашата опитност, която е 0% на нивото на цивилизацията, в която сме, на хората, които сме, опита, който имаме, някои от нас казват, аз 80 години съм патил. Да, ама само ти за твоя живот, в твоите обстоятелства. Ти не знаеш за обстоятелствата на другия. И даваме съвети, какви ли не работи, взимаме решения за насящ си живот. И разбирате как изведнъж се появява едно разделяне между Бог и човек. Човека буквално казва, ти няма да ми казваш какво да правя, аз знам. И знаете ли кое е първото нещо, което те научиха, след като ядаха от плода на дървото? Бог отиде в градината отново да се срещне с Адам и Ева. Най-доброто от творенията му, по негов образ и подобие, и не ги намери. Той всичко знае. Но, нали знаете, бащи и родители, някой път детето са кри и ние се правим, че не го виждаме, а къде е Пенчо, къде е Ганчо и такива работи. Бог идва и казва, къде си, Адаме? Една му казва, тук съм, а се скрих. Представяте ли си, до този момент той бил в Божието присъствие, се наслаждавал на радост, на благодат, на живот, на всичко, ял е от всеки плод с наслада и изведнъж се скри. И Бог му казва, защо се скри? Той казва, ми, щото съм гол. Бог каза, кой ти каза, че си гол? Ми, аз сядах от той дърво за познание на доброто и злото и какво откри? Че съм гол. И що се скри? Щото ме е срам. И нека си признаем, много често днешно време ние не искаме да отидем при Бог, защото осъзнаваме, че пред Него сме голи като пушки, делата, които ние имаме, са абсолютно недостойни, и ако следваме Неговия стандарт и нашия начин на живот, малеем и той трябва да насмажи всяка секунда. И умираме от страх, и умираме от притеснение. И това направи Адам и Ева. Между другото, Адам, типичен мъж, Бог му каза, че кой ти каза да ядеш от това дърво? Знаете ли какво каза? Жена ми. Жена ми, която ти ми направи. Тоест, и жена ми е виновна, и ти си виновен, че създари жена ми. Перфектен съпруг. И Ева горката ми, змията, ама то там вече. То от тогава ние теглям. Тая ситуация, която виждаме в първото семейство, и виждаме и в нашите семейства. Ами децата им, спомняте ли си какво стана? Отива да носят жертва на Бог. Единия носи от сърце, другия там да има за Бог малко. Правим ли ни така в нашия живот? Някой път за Бог ете и да отбием номера. Да запаля една свещ на година или два пъти в годината и Бог вече, той трябва да се смили над мене. И това стана и тъй се случи, че единия син уби другия. Виждаме, че всъщност да кажеш на Бог, че ти искаш да знаеш кое е добро и зло, а не той да ти казва, всъщност води до смърт. Първо беше една духовна смърт. Криеш се от Бог, осъзнаваш, че си гол, страх ти е от Него. И второто, физическа смърт. Децата ти се избиха.
Имаме ли го това в днешно време? Майко мила, почни ли делба на имоти? Хората ругаем излизат. Може да са най-добрите, най-разбиращите се, най-близките, най-най-най-най-най. Ужас става. И това е най-малкото. Та виждаме, че това, което стана преди толкова хиляди години, си е живо и ясно пред нас. И причината отново, знаете ли кое е? Че ние казваме на Бог, ти няма да ми кажеш кое е добро. Аз сам ще определя кое е добро за мене. Аз имам много опит. Всичко мога, всичко знам. Аз, професор съм, голям. Нека си признаем. Може тия думи точно да не ги използвам, обаче така се оказва, че като се замислиш малко, май така правим във връзката си с Бог. Всичко мога, Боже, всичко знам. Аз съм професора, ти не си професора. Въпросът, който искам да ви задам е, ако вие сте на мястото с Бог и сте създали творението си с най-голямата обич, с най-голямата благо, с най-голямата си милост, дали сте всичко от себе си, своя образ и своето подобие сте го вложили в този човек и той така се подиграе с вас, какво бихте направили? Ушамарили? Аз като съм се замислил в началото на вярата си, казвам, о, аз като един гранчар хващам глината, мачкам я, смачквам я и правя наново нещо, което няма да греши. Обаче се оказва, че Бог не прави това нещо. Когато Бог е създавал всеки един от нас, и тебе, и мене, и Адам и Ева, днеска ние сме създадени по Божия образ и Божия подобие. Да, наранена работа е. Не е това, което е било. Но Бог вижда, че сме толкова уникални в Неговите очи, че избира да показва нещо, което е непознато за нас. Милост. Незаслужена милост. И Бог има проблем. Той е свят. Ние сме грешни. За да ни върне обратно при себе си, или той трябва да си свали стандарта на святост и да каже, е, няма проблем. Всички, които са над 1 милион грехове, фада, тия, които са от 1 милион надолу, влизайте в рая. Ма на такъв Бог бихте ли се доверили? Защото това означава, че Бог всъщност има двоен стандарт и той е същия като хората. Та това е проблем за Бог. Той иска да ни прости, обаче, за да ни прости, понеже е свят, какво ще прави с греха? Вие какво бихте направили? Ако сте на мястото на Бог. Да се смачкаме ни други, да направи Бог нови. Аз ще ви кажа Бог какво прави. И това е причината, поради която празнуваме Разпети петък, Възкресение, Великден и всичките имена, които имаме. Бог избира да натовари с твоя и моя грях Неговия син. И това може би ни много-много не набъзва. Колко от вас имате деца или внуци? Или племенници? Някакво дете да има около вас? Дигнете ръка, просто е така. Добре, горе-долу знаете за какво става въпрос. Библията казва, че за да може на тебе и на мене да ни е простено, нашия грях да бъде махнат, Бог взима греха от мене и тебе и го слага на Исус, и наказва Исус. А мене взима правдата на Исус, на тебе и мене, и я слага на нас, и то става чрез вяра, не автоматично. Когато повярваш, че Бог го има, че си направим по Божия образ и подобие, че той е милостив, че ти си сбъркал спрямо него, понеже си казал на моята ще, няма да е на твоята. И тогава идва момента, в който Бог прави това и ти казваш, Господи, аз приемам, с прости думи, приемам тази размяна. Моя грях на Исус, Исусвата праведност на мене. И начинът, по който Библията го описва, защо говорим все за Библията? Защото никоя друга книга на този свят
не говори за тая история. Ама никоя. Всяка друга книга ти казва, ти трябва да направиш 1 милиард добри дела и всяка книга ти казва, че и ни везни правиш. И номер е доброто да натежи над злото. Да, ама ние знаем, че не можем да го направим това нещо. Защото проблема не е само в делата, които вършим, ами и в приказките, които говорим. И ай някой път, като кипнете, какви приказки излизат от вас? Змии гущери ли са? Ай, някой път дори не е срам, някой път съм си казал, някой път като си ядосам, може би някой трябва да ме запише, след това да ме покаже какъв съм и дано тогава спра да бъда такъв, като вида какво е това нещо в мене. Предполагам, знаете за какво говоря. Няма начин да не сте си ядосвали. Ако сте ангел под прикритие тук и ние не ви познаваме. Ако сте, добре сте дошъл. Но това, което искам да кажа, мили приятели, е, че Божията милост и благост е уникална към нас. И дори Библията описва тая история по този уникален начин, че Бог не пожали своя син. И тук искам да обърна внимание на две думи. Пожали и своя син. Как вие разбирате думата жали? Жаля някой. Болка, нали? Значи, какво ни казва текста? Бог има своя син и ние знаем Святата Троица, те са в съвършено единство, в съвършенна любов, в съвършенна благодат, в съвършенна радост, в съвършенна прекрасно нещо, благодат. И това изведнъж Бог казва, сине, поемаш греха на света върху тебе. А искам да ви кажа, той е безгрешен. Ние сме грешните. Ние двам кретаме с нашия грях. Един, моя. И ти с твоя. Исус се натоварва с греха на целия свят. И се стига до момент, в който историята ни казва, не пожали сина си. Тоест Бог не каза, ама това е моя син. Това е моя възлюбен син. Как така целият грях ще е върху него? Как така той ще понася наказания, когато не е виновен? Вие родители, баби, дядовци, ако вашето дете бъде обвинено неправилно, какво правите? Защитавате ли го? И не му казвате, а тъй да ти, друг път като грешиш, да виж какво е гадно. Но и никой не прави това нещо. Но когато дойде въпроса за твоето и моето спасение, защото ние имаме нужда от спасение, даже почваме и хапчета да пим по едно време, почваме да ползваме разни козметики, защото осъзнаваме, че външно тялото се скапва, а пък вътре душата, майко мила, майко мила. Имаме нужда от прошка, имаме нужда от възстановяване, имаме нужда, колко пъти имаме нужда от блага дума. Кога е бил последния път, когато вие лично сте чули думата обичам те? Или думата прощавам ти. Кога е бил последния случай, когато това сте го чули? Ако някой каже всеки ден, супер, ти си блажен, мили братко и сестро. Но това е нещо, което ние купнеем. Обикновено се залъгваме с пари, залъгваме се с имоти, залъгваме се с коли, залъгваме се с телефони, с компютри, с всички тия материални работи, обаче дълбоко вътре в нас стои нуждата някой да ни гушне, някой да ни прегърне. Дори мъжете, да ни каже прощавам ти, да ти каже обичам те, да ти каже браво, такъв мъж, такава жена, ти си гордост за мене. Имаме нужда някой да каже тия неща за нас. Купнеем за това. Бог обаче не пожали своя син, а го предаде за нас. Между другото, знаете ли кое е много тежкото? В снощи, ако сте чели текста, Исус беше в Гецеманската градина. Спомните ли си каква беше молитвата му? Отче, татко, Ава, еврейската дума за татенце, не за книжовната дума татко, а за татенце. Татенце, ако е възможно тази чаша да ме отмине. Отчасти може би физическото страдание, отчасти е фактът, че той, който е безгрешен, ще понесе греха на целия
свят, той, който заслужава цялата слава, ще бъде оплют. И вие прочетохте текста. Колко пъти го оплюваха, колко пъти го биеха, колко пъти му се подиграваха. Ако може татенце тая чаша да ме отмине. Знаете ли какъв беше отговора на татенце? Мълча. И накрая Исус каза, не моята, а твоята воля да бъде. Сега, нека си представим, че това е вашето дете. Вашето внуче. И то трябва да понесе греха на тези, които ви мразят. Докато ви мразят. Библията казва, когато още бяхме грешни, Господ изпрати сина си да умре за нас. Не кога сме се изступали, изпрали, изчистили всички тия работи, ами когато, докато ние бяхме лъжещи, крадящи, изневеряващи и всички тия работи, той умря за нас. И вашето дете, ако ви каже, татенце, може ли тая чаша да ме отмине? Колко от вас ще кажат, всъщност нищо няма да кажат, ще мълчат. Осъзнаваме ли какво казва текста, когато казва, че Бог не пожали своя син? Което означава, че тая вечер има нещо, което ни навежда на една много странна мисъл. Да не би на разпети петък Бог да обича повече мене и тебе, отколкото своя син. Не пожали своя син, а го предаде за нас. Защо? Коя мислите е причината Бог да не пожали своя син? Думата е много странна, много рядко се чува в нашите среди. Думата е любов от обич към нас. Толкова го е грижа Бог за нас, че за да възстанови връзката ни с Него, Той не пожали своя син, а го предаде. Ако някога ви питат какво е Разпети петък, какво е Велик ден, това е историята според Библията, защото само Библията се говори за Велик ден и за Разпети петък. Но това върху което искам също да се спра, след като вече знаем историята и защо Исус е дошъл и това, въпросът, който трябва да зададем, аз какво да правя с тази история? А в текста, който прочетахме, ни се казва, че Исус беше разпънат около между двама човека. Спомняте ли си? В Евангелието на Матей ни се казва, че и двамата го хулеха. В Евангелието на Лука се казва, че единия го хули. И въпросът, който трябва да се зададе, представете си, че вие сте един от тези двамата. Хванали са ви. Думата тук, която се описва в текста е други двама злодеи. Значи ти не си средностатистически крадящ кокошки и такива работи, ти може и да си убил нещо да е станало. И те водят към най-мъчителната смърт от векове, която е позната между другото до ден днешен. Разпъвата, пробиват и тия кости, защото тия две кости, където се съединява китката, е най-здрава, пробиват и тука, съединяват и двата крака, пробиват през глезените и те заковават за дървото. И единственият начин, по който ти можеш след един час да дишаш, понеже вече всички мускули са свършили, ти започваш да се самозадушаваш. Единственият начин е да напънеш двете ръце, да напънеш краката отдолу, които са прободени с пирони, и да поемеш въздух и отново да се отпуснеш, защото болката е ужас. И представете си, че сте един от тия и си казвате, хванаха ма. Заслужавам го. Единствената ви надежда е, защото умираш след 3 дена. Така са го измислили по това време. Много са били жестоки. Това е била най-жестоката смърт. Римски гражданин никога не е бил наказван с тая смърт, защото е толкова унизителен. Обикновено си чисто гол. И след около 3 часа вече не можеш физическите си функции да ги накваш се и се напикаваш, али така да го кажа. Такъв ужас е. И когато говорим как Бог не пожали своя син,
който е най-чистия, най-святия, най-прекрасния, най-великолепния, а го предаде на това. Нали, осъзнаваме за какво унижение става въпрос. Но вие сте там. Единствената ми надежда е, че утре е събота, деня на Пасхата, на приготовлението, и най-вероятно няма да ви държат 3 дена, ми ще ви щупят колената, и като щупят колената, ви издъхвате за около 15 минути. И това ти е надеждата. Нямаш надежда за спасение, нямаш надежда за нищо. И изведнъж осъзнаваш, че да, там сте тримата, и осъзнаваш, че има една тълпа пред тебе. И тая тълпа не говори зло против тебе, не говори зло и против този, който е в другия край, ми се е фокусирал върху този, който е в средата. И някакви много странни думи използват. Ако си Божий син, слез. И ти си казваш, бе, какви са тия приказки? И изведнъж поглеждаш тълпата, е главният свещеник. А това е Пасха, най-святия празник на евреите. Главен свещеник не ходи до умряло, не ходи на екзекуция, защото по този начин той ще се омърси. И ти си кажеш, бе, какво става? Кой той е посредата? Кой е този до мен, че главният свещеник и цялата му свита са тука и му се подиграват? И му казва, той, Исус казва, Елой, Елой, лама савахтани, Елой от Елохим, Господи, Господи, защо си ме забравил? Те го тълкуват като Елой, също може да означава и Илия, а те викат, той вика Илия да им помогне, и ти си каже, тя не чуват ли, че той казва, Господи, каква е тая Илия, която казва? По едно време те му казват, нали си Божи си наследство от кръста, спасил си други, спаси и себе си. И ти си казваш, ма то да не е Исус. И поглеждаш над кръста му, над главата му, има една табела, на която пише Исус Назарянина, юдейския цар. И ти прави нещо друго впечатление, че е написано на 3 езика. На еврейски, който говори цялата земя, написано на латински, който е официалният език на документацията на Римската империя, и на гръцки. И гръцкия се говори чак до Индия. Това е като английския, целият свят го говори. Ти си казваш, тук много странни работи стават. Ще кажеш, че започваш да забравяш болката си, въпреки че тя идва чат-пат, и те хулят Исус, и ти се замислиш обаче, поради болката в твоето състояние, сигурно си казваш, че и ти почваш да го хулиш, и ти почваш да говориш лоши работи против него, до момента, в който не чуваш твоите думи, изговорени от той, който е в другия край, другия разбойник, който той казва, нали ти си Христос, бе, спаси себе си и нас с гняв. И ти изведнъж си казваш, чакай, чакай, чакай. И това, което най-те обърква, е, че насред всички тия обиди, насред всичко това страдание, унижение и тия работи, този, който е в средата, казва, Отче, прости им, защото те не знаят какво правят. Не знам дали сте гледали филми. Ние всъщност имаме исторически записи, когато хора са били разпълнени на кръст, при Макавейското въстание, едно от времето на евреите. И когато са разпълнени на кръст, преди да умрат, те са проклинали, ама направо цял речник от прокълнания, които евреите, които са умирали, са отправили към римляните и към всички, които са били там. Та било е нормално, докато страдаш, да проклинаш всички изведнъж, той си казва, това що благославя? И всъщност, той иска да им бъде простено. Отче, прости им, защото те не знаят какво вършат. Изведнъж, може би, на тебе ти блесва, че ти си чувал за Исус Назарянина, че е бил човек, който е вършил велики дела, много чудеса е вършил, спасявал е хора, съживявал е хора. Една седмица преди това събитие, т.е. 2 седмици преди това събитие, той съживява един човек, наречен Лазар, и целият народ знае за това нещо. Той изцерява слепи, куци, неми проговарят. И ти си казваш, възможно ли е това, което пише над главата му, да не е подигравка, а всъщност да е истината цар? Между другото, ако четете Евангелието на Йоанна, 18 и 19 глава, описваща разпятие Христово, ще обърнете внимание, че думата цар се използва над 15 пъти. Ще кажеш, че Йоанн иска да ни каже, ей,
Отвори си очите. Може да умира, но той умира за тебе. И това е невероятен цар. Това е прекрасен цар. И в този момент, като един от висящите в болката си, в мъката си, в безпомощността си, ти осъзнаваш, че май той до тебе е много по-специален от всеки един друг и стига до момент, в който казваш, до сега ти си го хулял, но чуваш оня как го хули, който е от другия край и му казваш, спри бе. Нямаш ли страх от Бога? Спри да псуваш. Ние сме тука, защото сме виновни, ние сме злодеи. А той какво е направил? Всички обвинения, които опитаха да бъдат срещу него, нищо не хвана дикиш. Защо? Защото Пилат разбра, че те искаха, те завиждаха на Исус и искаха да го убият без никаква причина. Единственото, което този човек успя да му дойде на ум, бяха тия паметни думи, които каза Господи Исусе. Спомни си за мене, когато отидеш в царството си. Първата дума, която той използва, е много интересна. Господарю. Господи буквално означава Господарю. Исус е Господарю мой. Що? Що той чете с други очи. Всички други четат подигравка. Исус, юдейският цар, ето ви го разпънат, вижте какво става. Само, че той човек осъзнава, че е нещо друго. И казва, ти си цар на моето сърце. Спомни си за мене, когато отидеш в царството си. И получава най-невероятния отговор в живота си. Исус му казва, казвам ти, още днес ще бъдеш с мене в рая. Страхотна история. Но става страхотна, когато знаеш защо Исус е там на кръста. За тебе и за мене. И за престъпника. Представете ли си Господ през какво прекара този престъпник, за да бъде спасен? Трябваше да бъде проборен на кръста до Исус, за да поиска спасение, за да поиска прошка. Тая вечер, мили брати и сестри, мили приятели, какво правим ние с тая цялата информация? Според Словото, Христос е представен като Божия Син, който понася твоя и моя грях върху себе си. И разбираме, че Бог не пожалва своя Син, но го предава на унижение и на кръст, само и само ти да бъдеш спасен. Искам да ви кажа, мили приятели, че ако той на кръста злодеят стигна до спасение, и ти, и аз можем. Най-голямата благодат и милост, която можем да намерим в живота си, е това, което намираме в Христос Исус, нашия Спасител. Какво ще направим с това нещо? Оставам го на вас. На излизане, всеки от вас ще получи цитат една глава от Библията. Това е Исаия, 53 глава. Те са 12 стиха, не е дълга. Аз сега ще я прочита и на излизане всеки ще получи по един лист с по-едър шрифт за те от вас, които не виждат. Искам да ви прочита за какво става въпрос. 600 години преди това събитие, за което говорим, Разпети петък, тая случка е пророкувана от пророк Исаия. И това го знаем исторически, че този текст е писан 600 години преди Исус. Чуйте какво казва текста. Кой е повярвал в известието ни и на кого се открила мишцата или силата Господна? Защото той, тук вече говори за Исус, израсна пред него като клонка и като корен от суха земя
нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледаме, нито красота, за да го желаем. Исус може да не е бил красив физически. Но той беше презрян и отхвърлен от хората, човек на скърби и навикнал на печал. И както човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо не го счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го счетахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Значи, какво се получава в тази история? Вижда човек, който страда. Кое е човешкото разбиране, когато някой страда? О, Бог е против него, Бог го е наказал, Бог не го обича, той е някакъв голям грешник. И текста вижте как продължава. Но той беше наранен поради нашите престъпления. Беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасещо нашия мир, и с неговите рани ние се изцерихме. И въпросът е защо? Дава отговор. Всички ние се заблудихме като овце. Между другото, виждали сте някога спортно състезание с овце? Няма и да видите. Те са глупави животни. Овца без пастир не може да съществува. Няма диви овце. И Бог ни сравнява с овцата. Ние всички се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път. Няма Бог да ми казва кое е вярно, аз си казвам кое е вярно за себе си, но Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Вместо Бог да убие, да заколи овцата, да направи нова овца, той решава да не пожали сина си върху нея. Той беше огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне водено на клане. И както овца, която не издава глас пред стригачите си, така той не отвори устата си. Чрез огнетителен съд бе грабнат, ни го четахме. Пилат каза три пъти, той е невинен. Ирод не видя никаква причина в него, каза, че е невинен. Огнетителен, нечестив съд беше грабнат. А кой от неговия род разсъждаваше, че беше изтръгнат от сред земята на живите поради престъпленията на моя народ? Върху който трябваше да падне ударът. Тоест ударът пада или върху тебе, или върху Исус. И Бог казва, върху Исус, за тебе е спасението. И определиха гроба му между злодеите, но след смъртта му при богатия, и ние знаем къде е заровен Исус, гроба му къде е? В гробницата на един от богаташите. Но Господ благоволи той да бъде бит. Тук е момента, където Бог не жали сина си. Бог благоволи той да бъде бит, предаде го на печал, когато направи душата му принос за грях, и той ще види потомството, ще продължи дните си и в това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Той ще види плодовете от труда на душата си и ще се насити. Праведният ми слуга ще оправдае мнозина чрез знанието им за него и той ще се натовари с беззаконията им. Мили приятелю, Исус каза, че когато бъде прославен, и това е славата на Исус, Божията сила не се крие в това, че може да създаде планети, черни дупки или съзвездия, галактики и такива работи, а се състои в това, че когато можеше да те смачка, имаше пълното законно право, той избра да те пожали. Това е истинската сила. По-голяма сила от това няма, мили приятели. И Бог избра да покаже тая сила и тая благодат към всеки един от нас. Какво ще правиш с това нещо? Грешен си. Знаем го. Всички знаем, че сме грешни. Живеем го. Обикновено това, което правим, се сравняваме с някой, който е по-лош. И се успокояваме. Ма то е много глупо. Това вашето дете да ви каже, че е направил беля, и ви да му кажете, ти що щупи вазата, и той да каже, да, ама Гошко щупи прозореца.
Кой от вас се хвани на това? Между другото, нека си признаем, това не е начина на мислене. О, аз не съм толкова лош, колкото Хитлер. Или Пенка Ганка, която ели кво си. Това е глупо в Божиите очи. Бог е готов да ти прости и не да те накаже. Днеска е ден за прошка. Днеска е ден за спасение. Днеска е разпети петък. Бог отново ти напомня, че не пожали своя син, но го предаде, за да може ти и аз да имаме спасение. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Господи, благодаря ти за всеки един, който е тук. Благодаря ти, Господи, моля ти да ги благословиш изобилно. Моля ти, Татко, да осветиш умовете им с това знание за спасение чрез делото на Твоя Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Моля ти, Господи, да се смириме, да не продължаваме грехът на Адам и Ева в нас, че ние да знаем кое е добро, а да отхвърлим Тебе, любящия, милостивия, всезнаещия, всеможещия, всевиждащия. Моля те, Господи, дай ни едно свято смирение. Да кажем като този разбойник, Господи, спомни се за мене, когато отидеш в царството си. И да чуем този чуден отговор, Господи, сега, не преди смъртта, сега, още днес, ще бъде с мене в рая. Господи, да живеем този живот тук, който ни остава, по Твоя воля. И когато дойде времето да ни вземеш, да бъдем в Твоето присъствие, където няма болка, няма страх, няма смърт и е мястото, където Ти сам ще обършеш всяка наша сълза. Благодарим Ти за жертвата на Спасителя. В името на Исус помолих това. Амин.